С хляб и сол по стар български обичай бяха посрещнати учениците и преподавателите от Испания, Словения, Словакия и Полша. Причината за срещата е проект по секторна програма Коменски. Математиката не познава граници е темата, по която работят 4 европейски държави. Координатор на проекта е Силвия Каненска от Полша. Какъв опит имате с програма Коменски? Between Poland and Bulgaria. За мен това е първата програма, в която съм учител, но обучавам от около 13 години в училището ни в Частухова. Аз съм учител в 2 училища в Полша и с едно от тях имам удоволствието да участваме по Коменски. Какъв е предмета на сътрудничество между вас и природо-математическата гимназия във Враца? Основната тема е математиката без граници и по-конкретно различията между ученето и преподаването на математиката. Какво очаквате от това партньорство? Очакваме от това партньорство обмен на ученици между Испания, Полша, Словения, Словакия и разбира се България. Очакваме още много математически приключения и диалог в тази сфера, както и разбира се културен обмен между всички нас. Малко по-рано днес заместник-кметът на община Враца Красимир Богданов прие учениците и преподавателите от училищата в 4 държави. Срещата се проведе в заседателната зала на общинска администрация. Ето какво каза Мануел Каня от Испания пред камерата на Римекс ТВ. Какъв опит имате с програма Коменски? Durante 2 años. ¿Cuál es tu experiencia con esta programa? Имаме доста добър опит с тази програма, тъй като работим и в сферата на културата с много училища, както в Испания, така и по цяла Европа. Мога да кажа, че всичко е много позитивно. Сътрудничеството между всички държави. Какъв е предмета на сътрудничество между вас и природо-математическата гимназия във Враца? Аз съм учител по математика в Испания и това е областта, в която си партнираме тук. Нашето училище е с подобни профили като вашето. Какво очаквате от това партньорство? Очаквам да науча нови неща за вашите обичаи, да опитам ваши ястия и изобщо да се запозная повече с вашата култура. Също така очаквам да обединим опит в сферата на науката и технологиите, разбира се в средното образование. Красимир Богданов представи пред гостите кратка информация за региона, като акцентите бяха върху историческите, културните и туристически забележителности, които младите хора могат да посетят.